След представителката на Корея, Йонжун Сон. Please your round of applause for Yongjun Song representing Korea. Корейката Сон след два бронзови медала днес. Последна възможност за отличие. До тук 3 златни отличия за Яна Кудрявцева, като добавим и това в многобоя, стават 4. Аз мисля, че току-що станаха 5. Току-що станаха 5, защото след като Титова, въпреки че Станюта играе добре, но не ти се вярва да... Толкова висока оценка едва ли. Работата е там, че рускините като си изиграят, получават много високи оценки. Те и като не си изиграят много добре, пак получават, ама това е друга тема. За съжаление, тук равновесието не се получи. То струва 5/10, плюс залитането. Връзката с пируета също ще й падне. Ще бъде корейката със сигурност след основните играчи на предстоящото световно първенство. И композицията е мислена да зарадва турската публика. Един много сложен скок, въпреки залитането след него. Никой в момента не го прави в света, освен нея. И вчера каза нещо много интересно, че лентата всъщност не е чак толкова сложен уред. И просто... при него се правят грешки. Каза ми нещо от рода, че трябва да се мисли. Трябва с глава да се играе. Да, по принцип е така. Специално за лентата повечето грешки идват от това, че гимнастичките пребързват и когато има някаква неточност, не мислят как да излязат по най-добрия начин, а започват да мятат ръце наляво и надясно и всъщност се оплитат още повече. От едно нищо става всъщност голямо заплитане в лентата. А реално по... Две представителки на Узбекистан ще видим в този финал. Освен Назаренкова, ще видим и Рахматова. Ако се вместим във времето, разбира се, тъй като гледам, че по-напреднахме. 17